Здравейте! Вие гледате Светът и ние, затова светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Бившият френски президент Оланд каза днес в интервю пред Франс Инфо, че турското агресивно поведение представлява проблем за присъствието в НАТО и че този въпрос не може да бъде отлаган повече. Той смята, че обидите на Ердоган към Емануел Макрон се обиди за целия съюз. От своя страна Турция заплаши да предприеме съдебни и дипломатически стъпки заради нова карикатура в сатиричното издание Шарли Ебдо. Тя изобразява президент Ердоган, който наднича под полата на забулена жена. За сега това е по този сюжет. Вижте други важни теми, които се случиха до този момент. Над 70 милиона американци вече са гласували на президентските избори в Съединените щати. Това е повече от половината от активността на вота през 2016. Така предстоящото гласуване на 3 ноември се очертава като най-масовото в процентно отношение за повече от век. Прогнозите са, че 150 милиона или 65% от имащите право на глас ще го упражнят. Доналд Тръмп и Джо Байден продължават своите митинги. Двамата са се фокусирали върху колебащите за щати, сред които Мичиган, Пенсилвания и Охайо. Междувременно, след като преди седмица профила в Твитър на Тръмп беше хакнат, днес обект на атака стана официалният сайт на американския президент. Берлинското летище Тегел се готви да затвори врати. Полети ще се извършват до 8 ноември, след което в германската столица ще заработи ново летище. Неговият строеж се забави с цели 9 години. Летище Тегел е построено от окупационните сили малко след края на Втората световна война. От 60-та година се използва за граждански полети, а поради централното му разположение е предпочитано място за кацане. Само през 2019 е използвано от над 24 милиона пътници. След затварянето му Тегел ще бъде превърнато в жилищна сграда и бизнес център. От днес до 10 ноември в Индия гласуват в първите важни избори от началото на пандемията. Над 70 милиона души имат право на вот в третия по големина и един от най-бедните щати – Бихар. Изборът там е за местен парламент. Вотът е тест за популярността на премиера Моди, който обеща, че при победа в Бихар ще осигури безплатен достъп до евентуална ваксина срещу COVID-19. Мексико отбелязва Деня на мъртвите, един от най-популярните празници в страната. В този ден хората си спомнят своите починали близки, а поверието е, че веднъж годината те се връщат от отвъдното. Таз годишният празник е посветен на медиците, които се борят срещу пандемията от COVID-19. Празненствата за Деня на мъртвите са част от културно-историческото наследство на ЮНЕСКО. Европа днес предприема координирани мерки срещу разпространяването на COVID-19. Какви са те? Ще разберете сега от кореспондента ни в Брюксел, Десислава Апостолова. Деси, привет! Днес фокусът на Европейската комисия беше върху нови европейски мерки срещу пандемията. Има ли нови решения? Добър ден от Брюксел, Жени. Да, днес Европейската комисия заседаваше и предприе и предложи нови мерки, свързани с пандемията от коронавирус. Това, което Урсула фон дер Лайен каза, е, че очаква през следващите седмици разпространението на вируса да се увеличи още по-бързо. Картината, която в Брюксел начертаха, не е никак положителна. Затова от държавите членки се очаква още повече координация. Това, което Брюксел иска, е по-силна, по-засилена обмяна на данни между отделните държави, за да могат пък в Брюксел да координират по-добре справянето с пандемията. Това беше една от основните точки, днес свързана с обмяната на данни. Друго важно предложение, това е за така наречените апликации за проследяване и предупреждение. Днес Урсула фон дер Лайен каза, че вече 19 държави са въвели такива апликации, мобилни приложения, които работят, проследяват, предупреждават хората. Целта е различните приложения в различните държави да бъдат свързани в една обща мрежа. По този начин ще бъде по-лесно предупреждението. Но разбира се, от тези, които все още не са въвели такива апликации, се очаква да го направят. Друг важен момент от днес представената стратегия са така наречените бързи тестове за антитела. Те ги сравни
сравниха днес с тестовете за бременност, които могат да бъдат лесни, да бъдат лесно закупени от аптеките. В тази връзка и Брюксел ще отпусне допълнителни 100 милиона евро за закупуването на такива тестове, като се отчита това, че те не са най-точните. Все пак те ще помогнат много и когато става въпрос не само за доказани симптоми, но например и при пътувания, когато се пътува от различните държави. Важно нещо и това, за което Брюксел иска да подготви държавите членки, са и кампаниите за вакциниране. Затова от столиците Брюксел очаква и стратегии за кампаниите за вакциниране. Знаете вече, Брюксел сключи предварителни договори с фармацевтичните компании, които разработват ваксина или ваксини срещу коронавируса, но пък държавите трябва да представят свои национални стратегии, кои ще бъдат приоритетните групи за вакциниране, дали има достатъчно инфраструктура за такова масово вакциниране. Така че предстои още много работа. Лидерите на държавите от Европейския съюз утре ще заседават онлайн извънредно, за да обсъждат тези мерки. А чуйте какво каза днес фон дер Лайен. Ситуацията с коронавируса е много сериозна. Положението в почти всички държави членки е обезпокоително. Данните на Европейския център за профилактика и контрол върху заболяванията показват силно разпространение на вирус в цяла Европа. Това е втората вълна и все повече хора се заразяват. Само през последната седмица общия брой на потвърдените случаи в Европа е 1 милион и 100 хиляди души. С увеличаването на заразените расте и броят на приетите в болница. Очакваме в следващите 2-3 седмици цифрите бързо да нарастват. Деси, няколко думи накратко по другата важна тема, която беше обсъждана. Минималната работна заплата. Възможно ли са общи мерки? Утре ще има още по тази тема, така че кажи накратко. Днес Европейската комисия предложи и директива за минималната работна заплата. Всъщност това, което Брюксел иска да направи, е в никакъв случай не да въведе еднаква минимална заплата във всички държави членки, не да... Това, което Европейската комисия цели, е въвеждането на правна рамка за определянето на минимална работна заплата, като препоръките на Брюксел са определянето на тази минимална работна заплата в отделните държави да става чрез участието също така на синдикатите, на работодателите, т.е. чрез така наречените колективни договори. Утре специално по тази тема ще говорим с комисария по заетостта Никола Шмидт, специално за нашето предаване. Благодаря ви. Сега се връщаме отново към Съединените щати. Един друг аспект. Знаете, там остават само 6 дни до президентските избори. Над 233 милиона души имат право на глас, а около тях 32 милиона са представители на латиноамериканската общност. И Доналд Тръмп, и Джо Байден се борят усилено да спечелят доверието на най-голямото малцинство. Колко важен е техният вот и кого се очаква да подкрепят латиноамериканците, разказва Джанан Дорал. 32 милиона гласа, които могат изцяло да пренаредят политическата карта на Съединените щати. Никога досега републиканци и демократи не са се борили толкова усилено да спечелят гласовете на най-голямото етническо малцинство в страната. 13% от имащите право на глас в щатите са латиноамериканци, повече от чернокожите, които в по-голямата си част се очаква да подкрепят Джо Байден. Но кого ще предпочете латино общността? Тръмп или Байден? Според проучване на Reuters, 53% от хората, които се самоопределят като част от латиноамериканската общност, ще гласуват за Демократическата партия. 30% са привърженици на републиканците. Оказва се, че въпреки политиката срещу имигрантите и желанието му да построи стена по границата с Мексико, Доналд Тръмп е увеличил популярността си сред латиноамериканците по време на мандата си. Кулпепър, щата Вирджиния. Около 20% от населението тук са латиноамериканци. Вирджиния има 13 места в електоралната колегия и хората тук знаят колко важен е гласът им. Александър е трето поколение американски гражданин. Семейството му е дошло от Хондурас. Казва, че Доналд Тръмп много е помогнал на неговата общност. Подкрепям всичко, което Доналд Тръмп направи. Той действително поставя Америка на първо място. Това, което се случва по границите ни, това, че прави всичко възможно престъпниците да не влизат в страната ни.
Александър твърдо вярва, че администрацията на Тръмп е прокарала правилни политики и се опитва да убеди в това и други хора. Сред аргументите му са рекордно ниската безработица по времето преди пандемията и отказът на републиканците да затегнат режима върху оръжията. Младите латиноамериканци трябва да знаят, че демократите не са единствената опция. Джудита от Боливия, първо поколение американска гражданка, учи право и е категорична, че Джо Байден е правилният човек за Белия дом. За мен и семейството ми е важно да знаем, че правата на имигрантите са защитени. Имам много приятели, които пострадаха от действията на Тръмп. Искаме да се чувстваме в безопасност в тази държава. Само Джо Байден и Камала Харис могат да ни осигурят това. Ще гласувам за тях. Макар и в национален мащаб, Байден да запазва преднината си от около 8 пункта. Той е много по-непопулярен сред латиноамериканците, отколкото беше Хилари Клинтън. Ще се окаже ли решаващ техния вод, ще стане ясно след 3 ноември. Германският канцлер Меркел поиска от премиерите на федералните провинции да достигнат до съгласие и да затворят баровете и ресторантите след 4 ноември за ограничаване на епидемията от коронавирус. Според проекторешението, детските градини и училищата ще останат отворени. Сега по темата ще говорим с българския посланник в Берлин Елена Шакерлетова. Здравейте, госпожо Шакерлетова. Знаем, че Германия въведе рестрикции към определени области в България. Виждаме, че сега страната обмисля и нови правила, които ще въвежда. Какво трябва да знаят нашите граждани в този момент? Здравейте, госпожо Атанасова. Привет и на зрителите на БНТ. Действително, днес, в момента, може би все още продължава заседанието, видеоконференцията на германския канцлер госпожа Меркел с министър-председателите на 16-те федерални провинции. Ситуацията е много динамична и изисква да се вземат бързо нови адекватни решения. Това, което за българските граждани е важно, те го знаят вече от няколко дни, че към първоначално рисковите за Германия области Благоевград и Търговище от 24 октомври бяха добавени нови три области – София-град, Сливен и Разград. Това означава, че българските граждани, които идват от тези рискови области в Федерална република Германия, трябва да представят навлизане отрицателен PCR тест, иначе ще трябва да излязат в карантина и да се подложат тук в Германия на такъв тест. Разбира се, има много други мерки, ограничения, с които българските граждани, както и всички намиращи се в Федералната република, трябва да се съобразят. Много е важно да се знае, че предвид федералното устройство на държавата, отделните федерални провинции имат доста сериозни автономии по отношение на въвеждане на различни мерки, контрола за тяхното спазване и санкционирането им. Така че е добре българските граждани да се информират за провинцията, в която пътуват. Специално ние сме посочили на сайта на Външно министерство сайт на федералното правителство с достъпна на немски, френски и английски език информация детайлна за всяка отделна федерална провинция. Както разбрахте, мерките в момента се обсъждат и общите решения за федералните провинции. Изглежда има опасност и университетите да минат на онлайн обучение и много български студенти има в Германия. По-голямата част от университетите и висшите училища в Германия започнаха настоящия зимен семестър онлайн, т.е. дистанционно. Тези, които са избрали да провеждат присъствено учебните си занятия, имат възможност, в зависимост от динамично променящата се обстановка, също да преминат на дистанционна форма на обучение. Но пак повтарям, повечето университети
и голяма част от специалностите вече провеждат учебните си занимания по този начин онлайн. Видяхме, че случаите в Германия са почти удвоени от миналата седмица. Канцлера Меркел се опитва да избегне второ пълно блокиране на национално ниво. Има ли голям политически дебат по отношение на мерките, които се предприемат? Като цяло и политическите партии, и общественото мнение в Германия застава зад мерките, които се вземат, но естествено има много широки дискусии за това доколко тези мерки са адекватни, пропорционални, особено засегнатите браншове, засегнатите сфери от обществения живот. Това са особено чувствителни области и там дебатът тече непрекъснато. Целта, разбира се, е да се вземат пропорционални на ситуацията мерки, същевременно тези мерки да бъдат и до някъде превантивни, така че да не се стигне до така колапс на системата за здравеопазване или на други важни сфери от обществени и политически живот. Не бих казала, че има сериозни политически противоречия на тази тема. По-скоро има едно все по-отчетливо настояване тези мерки да се вземат не само на равнище федерално правителство, правителства на отделните провинции, но да бъде дадена възможност на провинциалните парламенти и на Бундестага да водят един по-видим дебат и да, така, да бъдат привлечени в процеса на вземане на решения, което до някъде пък поставя на изпитание бързината, с която е да необходимо понякога да се реагира. Благодаря ви. Само с едно изречение ще ви помоля, трябва да приключваме. Дали се отрази вече тази епидемия много на двустранните ни отношения? Ситуацията в цяла Европа няма как да не се отрази на и на политическия диалог, и на търговско-икономическите отношения между отделните държави. За нас Германия е един много важен партньор във всяко отношение и при нас беше част от нормалността един много динамичен диалог, много чести делови срещи. Това, разбира се, няма как да не бъде засегнато, но до някъде така сме успокоени от факта, че за първото полугодие нашия стокообмен бележи съвсем малък спад, а износа на България за Германия незначителен спад от по-малко от 2%. Благодаря ви така, много. Че... Да, благодаря ви много за това включване. Благодаря ви. Благодаря ви и аз. Бъдете здрави! Както разбрахте, и днес продължи размяната на карикатури между Франция и арабския свят. Съдържанието на някои от тях не ни позволява да ги покажем заради ранния час и добрия вкус. Днес обаче Франция и Турция ще премерят сили на футболното поле. По-късно тази вечер Пари Сен-Жермен играе в Истанбул срещу любимия отбор на турския президент Башакшехир. Предполагам, че феновете и на двата тима очакват резултата с повишен интерес. С това ви казвам довиждане и приятна вечер. Останете в България в 60 минути. До утре по същото време.